Човека да излезе от гората. Час еди риба, виж. Може би много. Много би било. Покажи. Си е сяди, бе. Животно. А преди това кое е ял? Бягай, че има охапи. Не видял. Жалко, че видеото не може да фани миризмата. Да. Но вие пак. Не де да говориш, че ще избиш говорителя на това. Камерата. Майго. Не бях видял такова животно. Ай, главата. Фърля. Това е хубаво. Видра. Макак. Мечка. Мечка стравница. Мале. Има валя стераци. Браво. Благодаря.